срещу чуждата власт. Българите са били завладяни и си нямали войска и водачи. И те не искали да ги управляват, да им казват какво да правят. Те не искали да плащат данъци, не искали да работят да работят. Да работят, те пак няма да им дават нищо. Обаче те не се отказали. Те продължили. Когато им казвали да станат мюсюлмани, те казали. Мнозина казали по-добре да умрем, отколкото да станем такива. Те си имали църква, за да има къде да се молят. Църквата провъзгласила: Златаря Георги и обущаря Никола за светци. Те са били от София. Те били пример. Те били пример за християните. И аз бих постъпила така, ако бях на тяхно място. И какво мога да кажа като друго нещо? Какво може да кажеш? И вие да бъдете такива мирни, добри хора като тях.